Относно футболен мозък, 4 години и половина вече, как стана, аз още накратко ще гледам да го резюмирам, но още когато бях ученик, преди да започна да се занимавам с журналистика, винаги съм имал някаква идея да направя нещо като спортен канал, т.е. да си имам мое си спортно място, в което да говоря за това, което обичам в интернет, защото следях тенденциите, че вече са свързани с повече с интернет, отколкото дори с телевизия, вестници, радио и така нататък. Съответно, в един момент реших, че няма да бъде спортен канал, ще бъде футболен канал, защото искам да се фокусирам върху само върху футбола. Много трудно би ми било да покривам всички спортове, а и не разбирам от всички спортове. Едва ли има толкова много хора в България, които разбират от всички спортове. И така, общо взето, стартирах с идея за няколко рубрики. По никакъв начин не очаквах вълната, която ще ме залее, но фактът е, че когато започнах преди 4 години и половина, нямаше канал, който стриктно си е с тематика футбол. Имаше разни футболни предизвикателства на момчета, които си снимат, било то клипове на FIFA, било то разни други клипове. От време на време играеха футбол, от време на време говореха за футбол, но струваше ми се, че български YouTube имаше нужда от канал, който е посветен само единствено на красивата игра. Във всички измерения, било то навън да играем, било то да си задаваме въпроси свързани с нея или просто да научаваме любопитни истории, свързани с нея. Това е върху което се старая да се фокусирам в това време вече. По-скоро не статистиката и анализа на игрови ситуации, резултати, прогнози, а повече емоцията около играта, това, което тя носи на всеки един от нас, това, което можем да научим от нея, това, което ни кара да се връщаме отново и отново да я гледаме. И така, мисля, че бях достатъчно изчерпателен, ако мога нещо друго да ви разкажа, с удоволствие. Така е, наистина пожелавам успехи на твоя канал, да но се развива със същия темп, даже и по-голям. Така че е много хубаво да има все повече и повече футболно съдържание. Един малко по-хумористичен въпрос. С този Анцо ли ще гледаш световното, пита Илия Петров? Аз го очаквах този въпрос, но си сложих този свичер. Да, ми може и с него да си го гледам, между другото сравнително нов ми е, така че поне трябва да го поносим малко. Нищо, че хората могат да ми се смеят по улиците, но тук все пак пише, че са шампиони на Европа, така че това си остава.